Здравейте, приятелчета! На вашето внимание представяме Infiniti FX37 2013 година. 24-ка джанта с много хубави високи летни гуми. Колата е 37, както казах, Limited Edition, американска версия. Колата е уникална. Колата е изцяло с хромирани пакети. Има камери 360 в огледалата, отпред-отзад. Нека видим за какво става въпрос. Колата е супер луксозна, обезшумена, вози супер стегнато, кожи. Волана е автентичен, здрав, не е манипулирано абсолютно нищо по колата. Това са единствените износени копчета. Абсолютно автентичен автомобил. Двигателя е 3.7, бензин, както казахме, 6 цилиндров, ВВЛ двигател. Няма абсолютно никакви течове по двигателя, абсолютно никакви излишни шумове. Двигателя работи супер уникално. Обслужен е с плазма на Бардал, едно от най-скъпите и нови масла, които са в момента на пазара. Също така скоростната кутия е 7-степенна, обслужена, няма никакви проблеми при превключването. Колата е брутална. Всеки, който иска да си закупи нещо малко по-различно, класическо и всички да го зяпат, нека се свърже с нас. Двигател на Nismo. Ако се направи добра генерация, ще извади много хубав звук. Багажник автоматичен, разбира се, всичко работи. Натискаме копчето, сваля се. Нека да видим отзад какво се случва. Малко е мръсничка, разбира се, но целим да покажем истинския вид на автомобила. Пак кожи, шевове, брутален кожен салон. Много запазен автомобил. Внос от щатите. Разбира се, тук имаме Infiniti светещ надпис. И дай да видим какво се случва. Натискаме спирачката. Натискаме старт бутона. Тук може да видите, има Bluetooth, AUX, флашка, карта памет. Всичко има. Има и навигация. Чакайте да фокусираме сега какво се случва. Дава ни предупреждение, че вратата е отворена. Затваряме я. Махаме ръчната. Остава само единственото светещо нещо предупреждение за колан. И жълтото подмигащо е за гумите. За налягането в гумите. Тоест датчиците не работят, защото тя не е с оригиналните си гуми. Колата така пристигна от щатите и сме оставили в максимално автентичен вид. Така. Не знам дали може да се види тавана в какво състояние. Имаме шибидах, люк, 2 в 1. Така е вдигнато нагоре. Така го отваряме назад. Всичко работи. Няма течове, няма нищо. Колата е уникална. Сама по себе си. Ето, виждате за какво става въпрос. Седалките, всичко е страхотно. Стъклата работят. Няма никакви проблеми. И така. Сега има като сложиме задна. Значи има много слънце, не ще му го закриеме. Всички камери работят. Има 360 градусов поглед на колата. Също така оборудвана с сензори за парктрони, които ви помагат. Колата е страхотна. Има софт лимитър на 4000 оборота. На място повече от 4000 оборота не може да я изфорсирате. Всичко по колата работи страхотно. Така че заповядайте.